Здравейте на всички! А, с някой от вас се познаваме, с някой ще се запознаем за първи път. Аз имам само една молба към вас. Нека, ако имате каквито и да било въпроси, обещавам, че на всички ще отговоря, но да е след като приключим цялото експозе, така да го кажа, за да може действително да добиете наистина една сериозна представа защо това работи, защо това наистина е пробив в регенеративната медицина, защо ми се ще да залепим в цяла България на хората и ние да сме първата държава, в които хората ще изглеждат млади, здрави и красиви, както са били на времето. И защо принципно аз първо казах на всички мои най-близки и съм започнала брат, сестра, майка, близки роднини и така нататък. И куп приятели, които просто а, даже тези, които нямаха възможност, им подарих. Ще тръгна от това, че от години медицината използва различни технологии, за да върви напред. Постоянно текат различни изследвания, постоянно текат различни опити в посока лечение на най-тежките дегенеративни заболявания, но ако може да се каже, че има революция в тази посока, то това са стволовите клетки. Така или иначе, имаме вече достатъчно много доказателства за това, което те могат да направят. Така или иначе, ние знаем, че те са най-важните клетки в нашия организъм. Защо? Защото те са единствените, които носят един потенциал да се диференцират и да се превръщат в различни клетки на нашите органи, системи в нашето тяло и са единствените клетки, които дали като ембрионални стволови клетки, дали като самообновяващи се, дали като диференциращи се, са единствените, които могат да отидат на точното място и да излекуват. Да излекуват абсолютно всяка болест. А, Те са много. Много са открити и най-вероятно с тези над 1000 в момента научни изследвания и в различни посоки, които текат, може би ще бъдат открити и нови, може би ще бъдат категоризирани и нови, но на този етап най-важното, което трябва да знаем е, че те са разделени на едни основни видове, тъй наречените тотипотентни, плурипотентни, мултипотентни, олигопотентни и така нататък. Няма да продължавам, защото ще ви заболи глава. По-важното е да знаете, че тези нашите плурипотентни клетки са най-важните за човешкия организъм. Това са тъй наречените ембрионални клетки, които са имуногенни, т.е. не са натоварени все още и поради тази причина нашата имунна система не ги отхвърля. Това са клетките, за които всички мечтаем да имаме в нашия организъм. Това са клетките, които се опитват и учени, и водещи лекари и така нататък да възстановят или да трансплантират, или да създадат, как да кажа, система, по която биха могли да моделират, както и вече има, нали? Това са те наречените мезенхимни стволови клетки, които реално погледнато учените правят на индуцирани плурипотентни клетки. Тоест, това са клетки, които са извлечени от човешкия организъм, подложени са на специална манипулация и те стават тъй наречените ембрионални стволови клетки, които да се трансплантират в човешкия организъм. Само, че, за съжаление, медицината вижда много условности това нещо да се случи. Те го правят, това, което трябва и зависи от тях и непрекъснато върват и разработки на нова апаратура, и на нови методи, и на нови изследвания, с водещи учени, с водещи лекари. Само, че искам да разберете нещо, което е много важно да се знае. Защо все още принципно не ги въвеждат силно в медицината и да се знае, че това нещо, нали, ще лекува абсолютно всички тежки дегенеративни заболявания. Защото сега през последните години започнаха стволово-клетъчните банки да съхраняват стволови клетки, но ние, нашето поколение,
не сме имали такава възможност, въпреки че дори при тези съхранени млади не се знае дали донорските ще свършат същата работа. Но вземайки клетки от един възрастен организъм, подлагайки ги на каквато и да е обработка, създавайки тъй наречените индуцирани плурипотентни клетки и опит да ги върнем в организма, често пъти се оказва безуспешен опита. А, Безуспешен, защото тези клетки носят отпечатъка на генетични заболявания, на медикаментите, които пием, на болестите, които имаме и така нататък. А и в раковите образования, в тежките дегенеративни образования, имунната система на човека е достатъчно слаба и тези лоши клетки, независимо в каква посока принципно са успяли вече да измамят нашата имунна система и същото се очаква да се случи, както и се случва при изследванията. Въпреки това, има и много успехи в тази посока. Примерно има едни мезенхимни стволови клетки, които аз безкрайно много уважавам, защото те са основата на създаването на изкуствени стави, примерно. Не знам дали сте го чували това нещо. Изкуствени стави, изкуствени хрущяли. Те са и основата на създаването на органи. Нали, очаква се в един бъдещ период, принципно, да не търсим донор за трансплантация на сърце, от тези клетки да се създаде сърце. Дали ще успеем, не знам. Аз се надявам принципно, че с Хикс 39 ние ще постигнем този резултат със собствените си органи и няма да се налага да стигаме до там. Но е интересно, в момента такът изследвания. Ние в България имаме участници в проекта на една белгийска банка за стволови клетки. Това е прословутия и небезизвестен професор Иво Петров, който за мен е светило в кардиологията. Те участват в един много голям проект, в който благодарение на стволови клетки, изолирани и преработени по много специфичен начин и диференцирани по много специфичен начин, т.е. създадена е линия на стволови клетки, която, когато се впръска по много специфичен начин в сърцето, възстановява сърдечния мускул при хора, които са получили инфаркт. И това възстановява изцяло едно сърце, което при общи други условия не може да се регенерира. Има много голям успех в ортопедия и травматология вече. Научните изследвания показват много добри резултати, когато се вкарат стволови клетки при износени стави, при различни други такива заболявания. Много голям успех има в момента при очните заболявания, дегенерация на макулата, всичките тези заболявания, които до сега единствено подлежаха на операция, някои от тях изобщо не подлежаха на лечение и хората ослепяваха. Много голям успех има при фурологията. Фурологията с много сериозна заявка са инконтиненциите при мъже и жени. Смъкване на тазово дъно при жените. Много сериозен успех има в дерматологията. Не знам дали, може би вече виждате, че в кремовете, нали, се търсят стволови клетки от ябълки, стволови клетки от различни плодове, зеленчуци, от други организми, за да могат, нали, да работят в посока регенерация и подмладяване на кожата на човека. Много сериозен успех вече показва лечението с стволови клетки при Алцхаймер, много сериозно при множествена склероза и така нататък, и така нататък. Има обаче, има и всъщност няколко онкологични заболявания, които са изключително тежки и са на кръвта, при които също има много голям успех. Тоест, ако вземем предвид това, че има над 1000 активни в момента научни разработки и изследвания, то ние трябва сами да си дадем сметка, че това е истината за регенерация на човешкия организъм и за възстановяване, лечение, връщане в изначална фаза на организма и така нататък. Друг е въпроса колко ще са успешни, друг е въпроса кога ще се извърви дългия път, нали? Защото все още се търси взаимна връзка между самия проект, самото създаване на тези стволови клетки и ефективността им. И е дълъг пътя. Нали? Едно е да
да има изследване, друго е да мине клинична практика, трето е да бъде внедрено вече и така нататък и така нататък. Аз самата залагах страшно много като надежди в тази посока, защото от много години се занимавам с медицина. Имам медико-козметичен център, много хора ме познават. Абсолютен ортомолекулярец съм. Така както Майя, така и аз залагам повече на правилното лечение с правилни молекули, с правилни терапии. На този етап мога да ви кажа, че в нашия център е единствения на Балканския полуостров FX400, модерен, много мощен лазер и ще разберете защо ви го казвам това нещо след мъничко. Цял живот съм залагала на това, на светлината, на лазерите, на бъдещето в това отношение, защото знам какво правя. Само, че сега си намерих копче на собствен лазер. Тоест, нашето мъничко пластирче, искам така да го запомните и така да го обяснявате на хората, защото няма да ги заблудите, ще им кажете истината. Лепиш отзад, натискаш копчето и в организма ти започва да работи най-мощния лазер, твоя собствен, най-ефективният за твоето тяло лазер, който въобще може да си представите, че съществува. Какво е Хикс 39? Вероятно всички вече сте прочели достатъчно информация. Всъщност, нека да се върна още малко и да ви обясня още нещо за трансплантациите. Понеже все още в 90% от случаите те са неуспешни, независимо дали са с автоложни стволови клетки или алогенни стволови клетки. Затова, когато аз се докоснах до Хикс 39 и си направих труда да изчита всичко, и клинични практики, и доказателствата, които има, и патентите, които са им дадени, и да разбера същността на цялата тази технология, разбрах, че хората са създали, че Дейвид Шмидт наистина за 11 години е направил нещо, което може би в близките 100 години няма да може никой да достигне и няма да може никой да изпревари и няма да има такъв продукт на пазара и не само за това, тя е патентована технологията, така че просто няма и как да бъде открадната. Най-вероятно ще има опити. Знаете какво се случва, като се появи нещо, което е толкова уникално. Но мене това, което най-много ми харесва е, че това е не трансдермален пластир. Най-вероятно всеки от вас, който се е опитал да каже наблизък и чул този въпрос, какво прониква вътре? Какви са тези наночастици? Те като влязат, да няма чип, да няма да отиде някъде, да почне да ни следи, да почне не знам какво да прави. Честно да ви кажа, понякога ми излизат мазоли на устата да обяснявам, че всяка частица от 0 до 100 нанометра се нарича наночастица, но те са различни по вид, различни по действие и така нататък. В Хикс 39 има нанокристали и други интелигентни частици, които имат една единствена функция да уловят светлината на вашите клетки и да я върнат обратно към организма ви. Тук е мястото да ви кажа. Аз знам, че има страшно много информация в интернет. Как се лепат по две, по три, за синузит. Гледах, че на дупето си само не лепат по 4, по 5 лепенки. Не го правете. Така намалявате ефективността на пластира. Представете си принципно в стаята един лъч светлина и 5 огледала, които трябва да го поемат и да отблъснат. Едно е принципно да светнем на едно място и да има сила и мощ това нещо, друго е да разсеем светлината и да не получим никакъв ефект. Разбрахте ли ме до тук? Моля ви, не дейте, позволява да се прави това нещо. Връщам се на Хикс 39. Тези интелигентни молекули, кристали и молекули, когато уловят светлината на вашата клетка и я върнат обратно към човешкия организъм, те активират клетъчните мембрани на всички наши клетки, така както лазерите, които са създадени за лечение, правят, когато вие отидете на лазерна терапия. Само, че пак казвам, тук вашия лазер е най-мощния, най-силния, най-точния лъч и те са
не един, а са в параметър от 0 до може би 1500 нанометра чистота с различни цветове, защото нашите клетки светят по различен начин. Нашите клетки имат различна светлина. И това нещо, като ги улови и като го върне обратно, насочва различна светлина с различна сила. Така че от тук, след като активира клетъчните мембрани на нашите клетки, първото, което прави е повишава аденозин трифосфата в организма. Това е най-важното нещо, да има клетъчна енергия. Има ли клетъчна енергия? Ако ние пием много вода, нашия имунитет ще се дигне на високо ниво. И тогава самата регенерация на стволовите клетки, втората стъпка, която е, тази регенерация на стволовите клетки ще помогне бързото им възстановяване, бързото им диференциране и бързото насочване към различни органи и системи с силен и мощен лечебен ефект. Масово всички, които ползват Хикс-39, се обаждат и казват: боли ме глава, ама почнаха да ме болят повече костите. И куп такива неща. Това са семиотични кризи, тъй наречените лечебни кризи. Когато има тежко заболяване, могат да се проявят при всеки. Хубаво е да казвате на хората да не се отказват в този момент, да продължат по същия начин, за да могат, за няколко дни ще отшуми това нещо и те ще започнат да усещат едно, как да кажа, една различна енергия, ще се усещат по-здрави, по-добре и така нататък. Другото, което прави Хикс-39, е активирането на един меден трипептид ГХК-Q. Този меден трипептид е много известен вече на пазара. Влага се в филари, влага се в кремове, влага се в мезотерапии, влага се в много неща и медицината е пошторяла в тази посока, особено естетичната медицина, с твърдение, че това е най-мощният трипептид, който е за подмладяване. Нас обаче в медицината ни интересува повече тази негова възможност принципно да подмлади органите и системите и по този начин да ги направи по-здрави, особено при хора с мозъчни заболявания. Значи, като се тръгне след инсултни, като се тръгне Паркинсон, като се тръгне множествена склероза и така нататък и така нататък. Много добър ефект има при деца с аутизъм, нали? Много добър ефект има при тежкия даун. Така че възстановяването на тези клетки благодарение на нещо, което е неинвазивно и нетоксично в човешкия организъм, е гаранция принципно за сериозен успех. Дали Хикс-39 заради неговите качества трябва да се ползва само 3 месеца? Това, че компанията ви дава 90-дневна гаранция, за мен е по-скоро за да разберете, че той работи. Защо го казвам това нещо? Защото ако човек е в относително здраве, за 3 месеца ще постигне много големи резултати. Но ако човек принципно има някакво тежко дегенеративно заболяване, значи реално погледнато ще му трябва повече време. Но тук идва и още нещо. В крайна сметка дори и новите ни регенерирани стволови клетки, те също имат нужда от активация да продължат този процес. Тоест, ако медицината е права, че тази революция на стволовите клетки може да доведе в бъдещи периоди до вечно живеещи хора, или хайде да го кажем по-скромно, като другата част, които казват, че до 150 ще могат да живеят хората спокойно и да се обслужват и да са млади и така нататък, значи ние търсим точно това. Трябва да продължим да си регенерираме стволовите клетки до момента, до който влезем в абсолютно здраве. Така че това също е много важно да се знае. Не Хикс-39 лекува, нашето тяло лекува. Тоест, ние когато регенерираме и възстановим нашите клетки, тялото ни само ще излекува всички заболявания. Не позволявайте на хората да казват, че той лекува. Той просто активира всички стволови клетки, всички други клетки и този меден трипептид, което е основата фактически на възстановяване на имунна система, регенерация на организма и тръгване на една биохимична симфония в човешкия организъм, която води до здраве. Супер. Разбира се, че стволовите клетки принципно и новите трябва и да се хранят по правилен начин и трябва и да се хидратират, да пием много вода
И много, много такива неща. Аз самата искам да ви кажа, че имах един много сериозен проблем. Вода пиех до 4 до 5 часа след обед, защото ми създаваше проблеми. Аз съм спейсмейкър на сърцето от много години, минала съм през тежко онкологично заболяване, а, нали, обявена за чисто луда от всички колеги, защото всеки казваше, хайде бе, тя химиотерапията, лъчетерапията не го лекува, ти ще се излекуваш с брокори. Факт е. Мисля, че тук в групата има хора, които са били мои пациенти и могат да ви разкажат и още по-фрапантни случаи. Но искам да ви кажа, че това, което ми прави най-силно впечатление за Хикс-39, нали, за работата на стволовите клетки и за регенерацията на нашите, и за подхранването на новите стволови клетки, е правилното хранене и правилното хидратиране.